Mom. Тръгваме от тук и трябва да отидем до втората реплика. 3, добре. Morning, Mom. Okay, и go. Yes. Окей, мама и тати казаха good morning. След това е. После какво е? Good morning, Dad. Значи вървим по едно напред. Чакай сега. Чакай. Внимателно. Значи вървим, Гери, как е? Едно напред. После завиваме на къде? И пак едно напред. Go. Good morning. Сега внимавай, народе. Следващото къде е? Тук. Айде, нека да е... Добре. И стигаме до... Какво казвате? Прочетете го. Good morning. Добре. 1, 2, 3. Да, но трябва... Не, внимавай. Трябва да я завъртиш. Не. Трябва да я завъртиш. Какво ние завъртаме? Един. Завърташ. И сега това... Ще направи 2. Ще бъде дете. Точно така. Good morning. Добре. Стоп. Не дейте се кара. Сега някой друг да е. Тишо, сега внимавай. Значи трябва да направиш колко въртени? Дръпни се, Станиславе. Значи Едно напред. Завъртане. Добре. Напред, завъртане, напред. Давай. Напред. Завъртане, напред, завъртане, пак напред. Добре. Чудесно, браво. Айде, изпееме сега. Спомняте ли си я песничката? Айде. Good morning, Mom. Good morning. Good morning, Dad. Good morning. How are you today? Fine. Thank you. Fine, thank you. Fine, thank you. Хайде сега на подготовка за контрол. Сяде, народе.